Ремонт на покрив, професионално изпълнение от началото до края, започнахме с пълния демонтаж на съществуващите керемиди и компрометирани дървени конструкции. Монтирахме изцяло нова конструкция с импрегнирани дъски, гарантиращи дълъг живот и защита от влага и вредители. Положихме пародифузно фолио, което осигурява отлична вентилация и предпазва покривната конструкция от проникване на влага. Изградихме двойна скара с летви, осигуряваща стабилна и здрава основа за керемидите. Монтирахме нови улуци и водосточни тръби, за да гарантираме ефективно отвеждане на дъждовната вода. Извършихме измазване и заздравяване на комините, като осигурихме тяхната водонепропускливост и безопасност. С помощта на кран доставихме и качихме новите керемиди на покрива, след което ги монтирахме прецизно и по всички стандарти. Работим с сертифицирани материали и доказани технологии. Всеки етап от ремонта е извършен с внимание към детайла, с цел да осигурим надеждна и дълготрайна покривна система. Доверете се на професионалисти с опит. Свържете се с нас за оглед и оферта.